за тази вечер, защото утре празникът продължава с изпълнение на още страхотни звезди. Славка Калчева ще чуем с нейната енигматична песен «Бяла роза», а след това рапърът 100 кила. Приятели, бъдете здрави, да е светло в душите ви, да са чисти сърцата ви и да са наистина приятелски всичките ви отношения. Чистота и любов, така да съпътства съжителството на всичките 6 етноса в община Сливо поле. Честит празник! Благодарности на кмета Валентина Танасов и на община Сливо поле за прекрасната организация на 7-дневният празник Сливо поле. До нови срещи, до утре, бъдете здрави, веселете се сега, хайде време!